Следобедно, малко след 3, вече имаме полазник в студиото на Игнажден и това е журналистката, поетеса. Достатъчно ли неща казах? Може би още трябва да добавя. Иглика Пеева, много се радвам, че тя е мой гост, защото имаме специален повод да ни гостува на Игнажден. И това е 10 години артистисимо, което тя ръководи през цялото време, негов създател и... В понеделник ще имате празник. Тя затова... имаме празник. Театър школа Артистисимо тази година навършва 10 лета, откакто съществува на Божията земя. Преди как толкова, започна всичко? Толкова години. Да. Всъщност децата от мой клуб по творческо писане изразиха желание да се занимават с театър. Тогава ми излезе в издателство Захари Стоянов един сборник с драматургия. Те бяха на представенето и понеже разучавахме различни литературни жанрове, децата казаха, ама Иглича, ние не можем ли да се опитаме да пишем драматургия? Хайде да си направим нещо. И тогава с общи усилия направихме една пиеса. Всеки от тях си измисли образ. Коя беше пиесата, помниш ли? Изобщо не помня заглавие. Помня, че Кристиан Симеонов, който завърши актьорско майсторство в Лондон, си избра да бъде едно циганче и имаше един монолог на циганчето по Коледа, който той сам си измисли. И така по-малко тези деца преляха в Артистисимо. По същото време тук в Русе се запознах с професор доктор Александър Илиев, който снимаше в някакъв американски филм. И така той се съгласи да пътува, да идва. И всъщност двамата създадохме тази трупа някакси към края на 2009 година. През началото на декември. На 5 декември смятаме, че това е нашето първо събиране за Артистисимо. И сега на коя дата ще го отпразнувате? Сега в понеделник на 23-ти. На 23-ти от 18 часа във Военен клуб Русе ще бъде нашето тържество, в което публиката е поканена да заповяда, входът е свободен. Ще започнем с най-малките, където има и 6 годишни. И ще продължим с основната група на нашата трупа. А освен това очакваме да се включат в този празничен спектакъл и наши бивши възпитаници, които вече са или преподаватели в НАТФИС, или студенти, или са професионални актьори. Така че ще има за всеки го по нещо. Да те прекръсна малко, знам, че ти можеш да говориш, без да спираш, без да ти задавам въпроси, да представиш всичко. Каква е възрастовата граница на твоите ученици? Ами истината е, че имали сме дори 5 годишно детенце. Въпросът е как едно дете може да понесе една дълга репетиция, без да се размърда, без да шава, дали може дали има устойчиво внимание. Да, то зависи от детето. От първи до към 12-ти клас имаме деца и младежи. Кога са вашите срещи? Колко пъти на седмица? Веднъж на седмица се събираме, защото няма време. Това са повечето са деца, които са много добре в училище, отлични ученици. Да. Бързо схващат. Те бързо схващат, не е в това въпроса. Те са адски заети, защото ето, примерно, една Мариела Димитрова, тя с какво ли не се занимава, тя е лауреат по народно пеене. Замина дори за Италия за конкурс, не знам дали знаеш. И с пиано е лауреат и така нататък. Да. Просто повечето деца са изключително амбициозни, активни и те носят по няколко години под само мишница. Двете си мишници. И затова е така. Да, ми който може да го прави, защо да не го прави? Да. Добре, какво ще представлява вашия празник? Какво ще представите пред русенска публика? Къде са ви репетициите? Репетициите не са и в Военен клуб Руса, и понякога в читалище Зора. Зависи как се организираме. Ние се казваме Артистисимо на името на първия ни спектакъл. Ще който да се попитам кой роди това име. И
Така с времето толкова ни хареса тази форма, където канавата остава една и съща, т.е. основата. Става дума за пародия на телевизионно шоу за таланти. Обикновено вътре има скетчове, има песни, има танци. Така че ние вече с основната група на нашата трупа сега през 2019 сме направили Артистисимо 3. Да. А пък това Артистисимо, което ще покажем на нашата публика, която ще дойде за 10 годишнината в понеделник на 23-ти, ще бъде едно шоу, в което, както казах вече, ще се включат и други хора, които са минавали през годините през Артистисимо. Какво значи шоу? Шоу, значи и песни, и танци. Песни, и танци, скетчове, много скетчове има. Сетих се за улицата, за улицата. И горе-долу има нещо подобно, просто децата сами са провокирани да си измислят скетчове и те се справят прекрасно. Това са едни етюди по зададена задача и така заедно създаваме тези спектакли. Ти ги учиш да творят, да мислят. Да проявяват въображение. Не бих казала, че само аз ги уча. Ние работим с Сашо Илиев вече 10 години. И вие ги учите, да. Да, ние ги учим. И те твърде бързо усвояват всичко, така че всичко е един процес. Да. Какво се случва с тези деца след като напуснат Артистисимо? Да. Къде се намират някои от тях? Има ли... На които са се реализирали много успешно. Имаме двама души, които са в Лондон. Имаме едно момиче, което в Штатите завърши актьорско. Имаме Тео Каламов завърши комбинирано в Англия актьорско и творческо писане. Да. Има най-различни специалности по света. В момента имаме двама души студенти, повечето излязоха от надфис, сега са Волена Апостолова и Борко Атанасов са студенти в момента при Пламен Марков. Имаше идея да дойде някой от Борко чакам, вашите възпитаници. Филип Дончев, който е асистент вече в надфис, каза, че ще успее да дойде. Берна Касимова, която репетира в момента главна роля, чакам да дойде, ако успее да се измъкне от репетиция. Сега е коледно време. Трябва да се върнат в Русе. Деница Дончева и Мартин Маринов ги чакаме. Те са двамата актьори в Кукления театър. Дени е поканена и води пантомима в училище по изкуствата. За теб какво означава през годините работата с тези деца, да ги нарека младеж? Всичко най-прекрасно. Означава отдаване и приемане на той ентусиазъм, което е най-хубавото от всичко. Така че аз правя това с удоволствие. Аз нямам почивни дни, събота и неделя. В единия ден работя с клубовете си по творческо писане, в другия с Артистисимо. Но това за мен наистина е удоволствие и то пълни живота ми. Ами, то отдадеността няма как да има почивни дни. Интересна истината. И в края на това десетилетие, в края на тази година, те питам какво е знаковото за теб, но нека да чуем Алла Пугачова с Арлекино. Една много артистична песен, някак си я свързах с Артистисимо. Да кажем, във военния клуб в понеделник в 18 часа. 18 часа. Всички са поканени. Да, свободен ход. Да. Артистисимо. На 10 много години. Много скетчове, много песни и много танци. В последния разговор за тази година с Иглика Пеева сме тук в ефира на Шлагер Радио. Тя е нашият полазник на еднаш ден. Надявам се, Игличе, да носиш късмет. Ами дай Боже да нося и аз се надявам. Да нося късмет, така активност покрай моя си характер. Нали, аз съм на принципа от не умалява, без работа не стоя. Точно това имах нужда, защото и аз съм същата. Да продължим в този дух. Да. И през новата година. 10 години прави артистичната школа. В 10 години театър-школа Артистисимо. Тя беше много знакова годината за нас. Ние стигнахме... С какво? Ами стигнахме и до Сардиния на международен фестивал. Участвахме. След това участвахме там през лятото и в уличен спектакъл по Леонардо да Винчи, Дамата еднорога, където заедно с професионални актьори от театър Сарда участвахме и с студенти от Националната академия по театрално и филмово изкуство в София.
И това за нашите деца беше наистина огромен опит. За мен самата беше огромен опит да наблюдавам майсторския клас, който проведе професор доктор Романов Удай, който преподава в Театралната академия в Сасари, Сардиния. Mm-hmm. Много интересен начин на преподаване, много любопитен и различен от всичко, което съм видяла досега. С какво е различен? Просто школата е различна. Ние досега сме се срещали с няколко професори американци, които са идвали по актьорско майсторство. Това лято можахме да видим и майсторски клас на Игор Пехович, който е директор на театър на Таганке и е също преподавател по актьорско майсторство, професор. В същото време е актьор и режисьор. Тоест, школите са много различни и аз съм за това човек да се учи цял живот. Така е. Децата минават през тези майсторски класове, но за мен това също е един майсторски клас, през който минавам, защото аз виждам много техники, много неща. Да, това е, как да кажа, призвание, мисля, на всеки един човек да се учи през целия си живот, така той и не чувства годините и времето, което да минава. Пък и смисъла, в крайна сметка, е точно това се усъвършенства, защото да сме тук. Но за тебе също беше знакова тази година, лично за тебе. Един спектакъл излезе много, да, много, да, как да кажа, различен от всичко останало. А мене ме мамо змей люби. Така е, това е мой текст, който аз съм писала преди години. Mm-hmm. Преди повече от 10 години съм работила «Мене ме мамо змей люби» в стих. Наложи се отново да пренапиша цялата пиеса, защото се реши да се работи по народни песни готови, т.е. аз трябваше да напасна всичко по песните, по определени песни, mm-hmm, те са над 20 вътре. Но беше уникално, защото фактически това е един фолклорен мюзикъл. И сега аз разбирам защо много държеше Сашо Илиев, който е режисьор на спектакъла, да го направим фолклорен. Първо, има огромен интерес към българския фолклор. И като казвам фолклор, не говоря само за песенен и танцов фолклор, но и към нашите обичаи, да, които са много любопитни. Аз много интересни не стана учих от този спектакъл, който не съм ги знаела. Да, аз се постарах да потърся фолклор, обреди, обичаи. Mm-hmm. Те са вътре в спектакъла, гонене на змей, mm-hmm, много други вярвания народни, които ние имаме. За Полазник нямаше нищо, но все пак... За Полазник нямаше нищо. Той излезе в началото, така, да, на пролетта. Но мама, има ли друг такъв опит с фолклорен мюзикъл? Аз поне не знаех. Аз не знам. Да, значи, не за мен знам, това да е... Аз смятам, че няма, но не знам. Не мога да се ангажирам с такова твърдение. Да. Просто казвам, че не знам. Много интересно стана представлението във Варна. Ние бяхме в фестивалния комплекс, който е за 1000 човека. Беше препълнен, хората реагираха. 1000 човека? Да, да, той е много голям там. И беше пълно? Беше пълно, хората реагираха много спонтанно, не пускаха актьорите на финала, много ръкопляскаха, станаха прави, ръкопляскаха. Но Кот Стокалки вече се Кот включи. Кот Стокалки се включи, да, и тандема Жени Лечева и Кот Стокалки е уникален, мога да кажа. Просто те фокусираха цялата психична енергия на публиката към себе си и бяха невероятни. Те имат няколко дуета, mm-hmm, няколко арии, които много силни бяха. Ще го видим ли и в Русе, в този оригинален вид? Надявам се да бъде видяно и в Русе, защото сега на 28-ми ще се играе в театро в София. И на 28 януари, да, предвид не до края на годината. Uh-huh. И дълбоко се надявам да дойде и в Русе. Много хора питат, защото фактически нали, предпремиерно то се игра в Русе. Да, беше малко репетиционно все още. Малко репетиционно, да, но пък и хора нямаше, защото беше точно в едни майски празници, когато хората бяха uh-huh тръгнали на някъде. И затова много хора питат за този мюзикъл. Надявам се да стане още едно поне представление тук в Русе. Петя Бойклиева много добре се справя. Петя Бойклиева се справя уникално. Да. Тя е много пораснала от това, което mm-hmm ти видя в Русе. Да. Това, което аз гледах във Варна, тя направи изумителен финал. Ние сме го извели като гръцка трагедия на финала. Mm-hmm. Като реквием е решен спектакъла на финала. Там, където главната героиня вече е убита по погрешка от братята си.
и на Притури се планината е нейната оплаквателна песен за дъщеря й, да, която звучи страшно силно и Петя е много убедителна вътре в спектакъла. Тя е изключителна певица с такъв огромен диапазон и глас. Но не бива да говорим, нали, само за солистите, защото в цялата първа част си имат своите роли младежи, девойки, тия, които са на седянката. Всичките те са завършили театър на движението и те уникално присъстват на сцената. Те се движат непрекъснато. Тия мъжки боеве, които са на сцената, са много силно така въздействащи. Публиката, особено във Варна, толкова често прекъсваше с аплодисменти. Много са приятни оркестъра, които свирят на живо под диригентството на Левон Манукян, който е и всъщност човека, който обработи музиката за спектакъла, за да стане тя, нали, тия известни народни песни вече да бъдат като едно цяло, като симфония да звучат. Ами да се надяваме да го видим този спектакъл. Много дълбоко се надявам. Косто Калки флиртува с главната героиня чрез своята флейта. Той като змея ходи и я примамва с флейтата, свири на ухо. Той сигурно някой пиколо свири. Или не мога да кажа. Долу публиката вижда просто, че свири на кавал, може би, защото кавал е духовия инструмент в българския фолклор. Да, така е. По-скоро. Да го видим, само това можем да си пожелаем. Да, можем да си пожелаем да го видим, също да видим Едина Шошева, която изключително интересно превъплащава, нали, играе в тая роля на Марта Билярката, която всъщност в спектакъла движи действието, тя движи космичните сили. Пък и Радостина Йовкова, която е солистка на ансамбъл Филип Кутев. Тя пее фантастично. Аз съм я направила нея жената светило слънце и луна. Дина Шошева беше юбилярката в тази сезон. И затова беше посветен и спектакъла. Да, ние затова бързахме, за да можем да го покажем до края на сезона, в който тя има 60 годишен юбилей. Но сега през следващата година, 2020-та, да видим и Косто Калки в този спектакъл. И с това беше за тебе знаково. Не е само 19-та. Това. Значи, аз съм член на Славянската артистична и литературна академия. Излезе поредната антология, в която са включени от около 100 държави автори. Тя беше с определена тема, Хляб наш насушни. Това също е нещо, което се случи така по-любопитно. И това вече в международен план. Да, в международен план. Не знам, нещо друго не мога да кажа. Не се сещам да съм издавала. Аз знам какво можеш да кажеш. Ти си направила вече прогнозата за 2020 за списание 8. И всички сме любопитни да чуем какво ни очаква през новата година, макар че то никога не може да се знае изцяло и на 100%, но поне какви са прогнозите. Ти си известна с това, че имаш понятие от астрология, от нумерология. Но нека да чуем едно изпълнение на Петя Булуклиева и след това ще продължим. Добре. И сега на финала на нашия разговор, 10 минути до 4 след обед, на Игнажден на 20 декември, казва, че става прелома на този ден. Тоест, новата година се счита, че започва още от днес. С настъпването на зимното слънцестоене, с започването на нарастването на деня. И от днес започва новата година, според народните вярвания. И сега искам да я питам Иглика какво прогнозира тя за новата 2020 година, което вече е излязло в списание 8. Не е излязло, не е излязло, но 8 януари ще излезе, да. Но сега в нумерологията първо се гледа каква е универсалната година, т.е. за целия свят. Да. За да можеш да кажеш каква е личната година на един човек, трябва да знаеш кога е роден. Същото се отнася и за една държава, за една общност, примерно за една фирма или някаква институция. Конкретни числа трябва да имаш. Да, там се работи с конкретика и всяко число просто означава нещо. Не е голяма философията, извършват се прости действия, събиране. Те са аритметични действия и всяко число има своето значение, позитивно и негативно. Но какво това, да очакваме което, от новата година? Сега ще ти кажа какво се вижда. Значи, представете си, 2-0-2-0.
Да. Все още се спори от нумеролозите по света дали това е огледална година. Mm-hmm. Някой казва, че 2002 е огледалната, 2002. Mm-hmm. Но това всъщност няма особено значение, защото първо 22, което се вижда без нулите, това е едно господарско число на генералната промяна и на реализиране на визиите на другото господарско число 11. Тоест, то се нарича числото на Христос. Всичко, което си нафантазира като идеи, може да бъде реализирано в година 22. От друга страна... Тоест, това, което ние искаме да стане, целите, към които се движим... Точно така, което... бихме могли да ги... Да. Но, сега, 22 е едно число, което носи изключително силен заряд. И тия енергии силни, които работят, те могат да бъдат много разбалансиращи. Могат да бъдат и разрушителни. Разрушителни. 2 и 2, като съберем, дава 4. Четворката е под знака на Уран. Тя е много трудна година. Затова може да се каже, че в глобален план всички тия залети от хора, негодуващи хора, улици по целия свят, те няма да се изпразнят скоро. Предстоят генерални промени, които много трудно ще дойдат. Това ще бъде много трудно. С какво ще са свързани тези промени? С нещо добро ли? При всички случаи става дума за проблем на мнозинството с това, че не получават това, което получава малцинството. Тоест, това е едно роптаене против елитите, които заграбват цялото богатство на света и хората са държани в една нищета. Проблема е, че народите по света вече не искат да се съобразяват с това. Информацията е много по целия свят и хората са наясно с процесите, които се случват. Ще се стигне ли някога до баланс в това отношение? Баланс може би чак след 2 години ще има. За сега нещата са трудни, като пред раждане, както казва Гео Милев, в септември нощта ражда измъртва отроба, вековната злоба на роба. Тия двойки, двете, които са, те говорят за справяне с някаква много тежка болест в целия свят, но и с възникване на нови. От друга страна, двойките дават възможност да се печелят пари и карат хората да работят в тандем, в двойка, в дует. Да работят просто. Акцента също пада върху жени, женското начало, така че можем да очакваме като ръководители в света да бъдат издигнати жени. Да. Пък и не само в света, и на фирми, изобщо повече жени да стъпят в управлението. Което, мисля, няма да загуби никой от това. Но двойката също, тя е под знака на водата, трябва да се очаква да има много проблеми с вода. Или наводнения, или безводие. Трябва защото да се всяко чистят, нещо да се гледа язовирите. Позитив и негатив трябва да се гледа. Не, аз говоря в глобален план. Да, винаги има светлосянка, то няма как да... Така е. Да. Сега, ако гледаме кога е създадено това последно правителство, годината е трудна, четворка е за правителството. И няма никак да им е лесно. Може би по-лесен е някак си януари, но пък е нестабилен. Февруари акцента ще падне върху неща, свързани с дом, семейство, деца най-вече. Може би проблеми, може би искания на улицата в това отношение. Критичен март, седмица, нещо не тръгва както трябва да бъде, големи липси финансови. От друга страна е едно духовно израстване. Сега да не ги казвам по месеци, кое как е. За хората, които в момента ни слушат, трябва да ги помолим да направят едно просто действие. Съберете числото на деня, в който сте родени, с числото на месеца. Ако сте родени на 2 януари, съберете 2 и 1. И 1 става 3. И това ви дава 3. Да. И всяко едно число, което си получите, го събирайте с четворка за универсалната година 2020. Да. Ако примера ни, който дадохме, има 3 отпред като сбор и съберем с 4, след рождения му ден, годината му е седмица. Духовно израстване и парите идват, ако не работиш за пари.
И така, ако ви се получи единица, това е начало на нещо това ново. Много, и много често се споменава напоследък. Парите да. Идват, когато не работиш за пари, не, когато работиш само... за кауза, когато работиш да, нещо, когато което обичаш. Когато си в което... знак, който е духовен като да. Година. Да. Когато си в единица, получиш едно... нали, в, като универсална година, е начало на 9 годишен цикъл, много е хубаво, всичко можеш да направиш. Когато е 2, трябва да работиш в съдружие, трябва да бъдеш повече дипломат. За тройката казах, имаме ли време да кажа... Кажи, да... кажи, да, кажи за всички числа. Добре, да ако получиш 4, да. Ако получиш универсална година 4, стягай се за много работа. Ако си на добро ниво, добре ти се развива кариерата, да. Можеш да бъдеш доволен, че ще имаш много поръчки, но няма да става лесно нещата. Mm-hmm. Не можеш по диагонала да минеш на събитията, на връзките, на взаимоотношенията. Mm-hmm. Трябва да си минеш упорито по четирите страни на правоъгълника, колкото и да е гадно. Ако си в лична година 5, това е късмет, пътуване, свобода, птичето каца на рамото и ти трябва да си готов. Какво трябваш да изчислим? Я чакай аз да си изчисля набързо. Числото на раждане. На раждане. Ти кога ама тялото ли? 25 март на Благовещение. Значи 25 прави 7 и 3 от март прави 10. Тоест значи едно. Имаш число 1. Събираш с 22 или с 4 за универсал. Ето това, което ти казва. Ти имаш 5. Да, аз си го пожелах. Аз си го пожелах. Да, вятър ТВ е на бял кон. Не мога казвам да повярвам. По друг начин. Ако ти се получава 6 от начало, 5. Това е числото за дом, семейство, да. Любов, хармония, но може да имаш и семейни задължения, като гледане на дете, тежко гледане на родители, на близки и така нататък. Ако си в 7, това е число, което ти казва, че работиш за кауза, парите се ми идват, по-скоро е число на духовно израстване вътрешно. 8 е пълна тотална реализация, идват и пари, и връзки, и любов, всичко работи на числото пълна на безкрайността. 8. Така и девятката е число за завършване, не се започват нови връзки. Ако започнеш любов в началото на лична година 9, тя свършва в края същата на година. Тая лична година 9. Еми, надявам се, сме били и полезни на нашите слушатели с тази прогноза. Въпреки всичко, аз вярвам, че вървим към векът на любовта, както пее Коцето Калки. Векът на любовта след 2 години, но, след 2 години ще настъпи, но е хубаво още от сега да си говорим за века на любовта или поне да слушаме Коцето Калки. Значи 2022 да го чакаме векът на любовта. Точно така. Тогава ще бъдем в универсална шестица. Ми то няма, то не е останало, дето се казва. То, дето се казва, не е останало. Какво са 2 години? Стигнахме. Нищо не. Благодаря ти за този разговор. Още веднъж да поканим нашите слушатели и зрители. В понеделник, датата е 23 от 18 часа във военния клуб в Русе. 10 години артистисимо. Да, заповядайте. Здравейте, аз съм Лева Маракян. Слушайте Шлагер радио, радиото на Русе.